Здравейте, приятели! Как се справяте в жегата? А вашите растения? На нас хората ни е лесно. Ние може да пием една студена вода, да изядем една студена диня, да си пуснем климатика на 18 градуса и да ни е добре. Но нашите растения са приковани тук, на това жарко слънце. Днес термометъра показа 42-43 градуса. Ако не знаете, интересното е, че при тази температура растенията минават в режим на оцеляване, при което те изхвърлят всичко ненужно. Като Титаник хвърлят ненужните цветове, плодчета, дори отслабват толкова много, че са податливи на много болести. Ето това е моята оранжерия. Растенията са високи над 2 метра и са изключително зелени и свежи. Ето и върховете. Да видите. И сега ще ме питате, с какво пръска? Как успя да го направиш? Каква химия използва? Но тук аз съм да покажа продукта, който е изключително ефикасен в тези ситуации. Продукта, който аз ползвам и горещо ви съветвам да почнете да ползвате, се казва Triumphalis. Биологичен продукт. На самия етикет пише, че е разрешен за биологично земеделие. Също така продуктът си има сертификат. Продукта се прилага както почвено, така и лисно. Съветвам ви да правите и двете, защото така 360 градуса може да направите пълна защита на вашето растение, да го накарате да се почувства по-добре в тези екстремни температури. Има много голямо съдържание на хуминови и фоловинови киселини. Когато това се приложи почвено, повишават усвояването на хранителни вещества от почвата, което в момента на големите жеги се забавя, понеже над 40 градуса, както обясних малко по-рано, растението изпада в ситуация на живот и смърт и се забавят всичките процеси в него. Това е едното нещо, което помага на самото растение, за да може да бъде по-добре в тези жеги. Има голямо процентно съотношение на аминокиселини или две, за които искам да говоря. Те са общ брой от 5, но тези две директно действат антистресово върху растението при тези температури. Първото се казва бетаин. Когато се пръска, когато влезе през листото, т.е. чрез листно пръскане тази аминокиселина, тя директно активира защитните функции на растението и го кара да задържа вода в листото. Т.е. не позволява водата да се изпарява. Така самото растение става с по-добър воден режим, менеджмент на водата вътре в него, което му помага да оцелее в екстремните температури. Другото аминокиселина, за която искам да говоря, е триптофан. Триптофана пряко действа върху и стимулира растежа. Т.е. когато растението е под стрес, то продължава да расте и да върши функцията си, вместо да почне да изхвърля всичките плодове, цветове или то било всичките негативни ефекти, които са от самата жега. Казах за аминокиселини, казах за хуминови и фоловинови киселини. Продължавам, защото този продукт е всичко в едно. Има сяра. Но тази сяра не е химичната, много голям процент всъщност сяра, но тази не е тази химична сяра, която има газов ефект, а сярата, която съдържа продукта, се нарича елементарна и когато продукта се прилага почвено, на тази сяра и трябва време, т.е. на нея и трябват микроорганизми, които я преработват и я правят хелатна за растението. Това означава, че тази сяра ще има доста, във времето ще се освобождава в почвата и ще има по-дълготраен ефект върху вашите растения. Също така има определено количество азот, около 3%, което не е нищо значимо и средно количество калий, органичен калий, който също действа антистресово на растението, но също така участва и в надуването на плодовете, така доста процеси, в които са нужни на самото растение. Пръсканията, дозите са 3 мл на литър вода, т.е. нека да кажем, ако вие пръскате цялата си оранжерия или градинка с 10 литра вода, това означава, че 30 мл от самия продукт трябва да ползвате. Почвено, половин литър на декар.
Това е нещо, което трябва да си изчислите. Колко е квадратурата на мястото, така ще намерите и колко трябва да сложите почвено. Нещо изключително важно, което трябва да спомена, е винаги пръскайте само вечерно време, за да може да няма нежелаен ефект. Когато навънка е 40 градуса, дори с една студена вода да напръскате вашите листа, те ще изгорят. Така че това не е заради препарата, може би около 7-8 часа вечерта, изключително важно, пръскайте вечер или рано сутрин преди първите лъчи. Даже по-добре вечерно време, за да може да предотвратите изпарението на препарата, цяла вечер то да стои по листата, за да може да се усвои от самото растение. Айде бягайте, взимайте един. Линка на продукта е отдолу в описанието на клипа. Под него ще видите моя промокод, с който ще получите 5% отстъпка. Напръскайте, изчакайте няколко дена и чакам за вашите коментари под видеото. Желая ви лек ден, аз съм Петър, експерт растителна защита за Плантасана.